пак. Мерси! Не знаете, ти хората отзади супер много зор дават и са много яко направени и всичко е майка си. Разбирам. Тази година ще намерих Содорана да ви помага и освен мен ще има някой друг. Тя е много грозна и заради това пускате така се снимка. Ето! Аз ви казах, че е грозна. Тук отзаде пак им нещо ма напълват, това е другата Содорана. Нека да ви покажа моята нова Содорана. Къде си, бе? Его! Моля? Содоре! Айде! Чакайте да веря, че някой изчезва. Не отговарям, ако падна. Добре, това е бил някакъв сладур. Айде, ще ви покажа тук един сладур е, че това е сега помага. Аре бе, сладур е! Добър ден, дали ще ви виждам тия? Ветер Беташе! Ветер Беташе! Соларим, чувак. Кажи, Иване, сега, какво ще правим? Андре, почваме тук сега. Днешната тема в сблъсък е. Ще следваме сценария мота-мо, демек въобще. Да. Демек въобще. Кажи, душа, века микрофончетата си вземи. Микрофончетата, как искаш така? Да. Паникоте! Шадовката каза да са малко да се лимитираш. Има малко деца, Фокса, да се лимитира. Деца Фокса. Ще има някакъв шум, ало там, какво става? Телефоните и камерите да се включат. Също така лаптопи, ксерокси, принтери, всичко останало. При извитане и кацане, изтопите на Boeing 737 са... Сега какво правиш? Това е инструктаж как летиш самолет. Ти знаеш, че ще какво правиш? Не. Я го получи пак. Значи, въобще. Boeing 737 има 6 аварийни изхода. Я остави микрофона. Може ли кажеш мен? Нещо от това. Той ако пада самолет, така вече няма да живее да стигнеш до изгледа. Той е летящ холандец! Това прапор го приемам, по-добре от другите. И сега по сценарий май трябва да направиш. Да. И аз какво искам да направим. Какво да направим? Да го направим по сценарий? Добре, по сценарий, сега! Чакай малко да има превю. Wait for it. Само за вашето viewing pleasure. Тази година, въпреки че беше възпрепятствана от журналистския си бал, матури и много учени и изпити, и мъже. Единствената, неповторимата, само тя! Shining Shadow! Значи, искам да благодаря на всички вас, че сте дошли, че уважихте това събитие тази година. Много се радвам, че сте много повече от преди и казвам здравейте на всички, които са за втори път и здравейте на всички, които са за първи път. Надявам се тази година да ви хареса още повече от миналата година, че да дойдете за трета година. Подготвили сме си доста косплеи, така че много ще се радвам да харесате абсолютно всички, защото всички положиха големи усилия и старания да се подготвят и да се представят на вас такава чудесна и голяма публика. Благодаря ви!
Напипай го, бе. Айде, да, вече можеш. Какво викаш? Можеш, да, бе. Добре. Давай да ни губим времето на хората. По време да губим. За къде бързаш? Че трябва да си в Холандия. То кашиш да не се пушиш сам. Ти до сега кашиш пушил ли си? Малко. А жена пипал ли си? Лъжи. Тежко стана. Добре. Казвам да ги представяме вече групата. Ти разбра как ги представя? Да, ти не знаеш как ги представя? Не разбрах. Сигурен ли си? Надявам Как ги представя? Викаме там нещо, пък да сме цели. Не така. Добре, обясни ми. Значи, няма да викаме както е, трябва да е, както пише тук, ще пише по друг начин, по альтернативен начин. Факс отгоре дойде, пристигна директно. Да. Курва майка и ще викаме както е, сега започвам аз. Сега ще покажа. Покажи ме. Аз защото съм много опитен на тия работа, не го разбирам. Покажи ме. Чуме. Precious. Да се вземе ли микрофонче? Вземи си го, бе, говори си тук, вземи си го, разходи си го тук, насам наляво на десна. Дървака. Да, така, сега да ви представим, започваме. Много трудна тази техника и сега тук пип, че му малко не се. И сега ще представим, почва вече, хората, заради които също сте тук, нашите косплеери, които сме работени. Аз мисля, че за нас нищо това. Да! Да! Ако бях да правя тази година пак народно, колко още хора щяха да дойдат? Къде ти е костюма на народ викаш? Ако трябва да съм честен, мисля, че банда малолетни момчета ми гепиха. Един тип в туалетата на строежа, какво ти каза? Грубо. Ще си признали. Добре, почваме. Значи, започваме с ни публикорца, които вече тропат отзаде. И вашите аплодисменти, wait for it, за Блич! Ево! Добре сме направили. Маша! Здравейте, добре дошли в това събитие. Аз съм Мария и още Едуард Теорик. От русенския аниме клуб Сейшин и косплейвам и се на Нао. Приятно прекарване! Нашите вече. Ей го нашия дарък. За Раки Кемпачи. От русенския аниме клуб Сейшин и надявам се да се добавя. Добре. Аз съм за Раки Кемпачи. Здрасти. Ево! Коничуа! Аз съм Саничан, играя като Ячеро и съм 12 години в отряд. Ами! Виж нещо друго. Проба. Чуваме ли се? Чуваме! Окей, аз съм Кирил от Пловдив и косплейвам капитан на 12-ти отряд майори. Приятно гледане на всички.